Въпросът ти не беше, но нали съм дължен. Това да отвалеше добро. Настроението беше ха-ха-ха, познай. От свято марка ме болеше вървейки. Радвах се на купа върху време, нещо мен обаче започваше да дреме. Бавно отминава този слънчев ден. Непълноценно си отива и това е против. Крачехте на ритъм си любимата песен. Пътят е подлив. Чувах разговори хорски, чувах детски плач и решихме да направим якото парти. Кажете не! Кажете ла-ла-ла! Отново не! Отново ла-ла-ла! Всички не! Всички ла-ла-ла! Последно не! Последно ла-ла-ла! Времето вървеше, тъй се движих и аз. Когато рязко заковаме, момче, трябва да си доста луд, за да пропуснеш новия. Аз се затичах, аз към тази сграда шива надпис 359 фестивал. Влизаме вътре, кой ще каже каква е фатката? Фатката е спасена да бъде палатката. Тук привличаме ръцете, баси, навъртят се прясно хеликоптери, прекрасни брейка прави чудеса. Бързо на глава.